просто ризата и панталона е най-голямата класика и на мен много ми харесва как стои. Как си избираш аутфита, нали? Как реши така да избереш по-елегантна, практична визия? Аз така се обличам всеки ден. А обаче, помислил ли си за портмонето? Какво да съм помислил? Имам си портмоне, да. Добре, можеш да го покажеш и да го сравниме. Ето ми го портмонето. А как мислиш, първо, би го сменил за нещо по-практично, по-компактно, така да отговаря на лайфстайла? Ами ако мога да си побера всичките работи, да. Ето сега това искам да му направиш ревю на него. Не съм ползвал такова никога. А как смяташ, дали ще отива повече на визията? Със сигурност, да. Няма Добре. да е лошо. Готино изглежда. Би ли схвърлил старото си портмоне, за да го заменим с чисто ново тървел? Има преди това също е естествена кожа. Значи подарък ми е за рождения ден от миналата година от двамата ми най-добри приятели и е оригинално. И е с сантиментална стойност все пак. Също така. Ти не беше готов да замениш старото ти, но ние все пак сме помислили за хората, които участват и тук ще ти направим един подарък, направо ти го даваме за анбоксинг. Това е капкол, да предполагам. Точно така. Как смяташ, би ли ти помогнало да облечиш поне малко от нещата, които носиш? Със сигурност, да. За всички останали визите на Ревел и поръчате смело.